Всеки прави избори в живота си. Избор за щастие, избор за омраза, избор за красиво или грозно, избор за хората, които да са в нашето обкръжение, избор за любов. Дали са правилни или грешни нашите избори, само ние единствено можем да си преценим. Моите избори ли? Моите избори винаги са били едни от най-хубавите и грешни избори.